поради някаква причина. Аз се окупа. Имаш ли любима карта от тестето? Има 52 карти. Сигурно имаш някоя, която ти харесва повече от останалите. Да. Коя е тя? Има ли така? Ами, да речем Асокупа. Асокупа. Добре. Ще развърхам картите ето така. Много близо до камерата, за да се вижда, че наистина се развъртят. Имаш ли силна интуиция? Имам интуиция. Да проверим. Виж, ще слагам карти ето така на масата, а ти ми кажи думата стоп. Стоп. Спрях ли на време? Не предната. Да върне една. Да, е тая. Тази? Така казвам стоп, да. Искаш да е тази? Да. Добре, може да ме спреш на една по-рано, щеш да е вале тика. Една след нея щеш да е вале спътия, но тази, на която ме спря поради някаква причина, аз се окупа. Видяхте ли, бе? Вау! Вижте!